Аз ще ви покажа моите нови придобивки и да, нека да започваме. Първата придобивка е тази гъба. Аз се отворих и изиграх с дъската и и търка. Ето тази гъба. Ето я. Тя е така. Да, другата придобивка е този молив с таблицата за умножение. Значи от 1 до 10. Ето. Да. Другото е този лексикон. Много готин. 3,20. Ето. Имаше и не спомням вече, някаква кола, но този е много готин. Пише лексикон. То има, сигурно знаете ли, име, дата на раждане, зодия, адрес, телефон, емейл, скайп, фейсбук, твитър, блог. Така и другото е по-различно нататък. Ето така изглежда. И да, това беше от мен. Много ви харесва, дайте палец нагоре, абонирайте се, пишете долу в коментар. Довиждане, приятели.